Давай, от начало. За мен всичко започна в 2016 година. Едно време в израстването на Евгений Кирилов, познат като Пончо, е присъствало едно помещение в неговият родствен дом, познат като кръчмата. Съответната кръчма се е пиело, ето той ще разкаже. Да, продължавай. Продължавам. Пиело се, да разкажи какво се е правило. Някакви пияници. Аз имах кръчма, която между другото, Цвета на надежда в рамките на 2000 година имаше супер много хора там между. Много хора. Лаки са, брат. Говорят примерно 30 маси пълни с хора и много пияници, нали? И нашите бяха пили някакви фалшива водка и бяха напълнили една огромна табуретка от тия меките с потачки. Нали, тази фалшива водка. Но в Fast Forward Юрий Руснака, който ще ти говоря. Не, преди Юрий Руснака. Баща му решава да направи кръчмата. Баща му е такъв робокоп, се му прави всичко. Всеко асфалтира, инструменти поправя, строи стени, бута стени, преформатира осветление, ток, високоволтови, нискови системи, двигатели с вътрешно горене. И той вика, тук го правим какво би ни направи бар, брато, с сцена, с бар, с сепарета, с плазма телевизор. И аз тогава ходих нещо на бригада. Кой изпреква да ходя в него? Но за една-две години там на плазмата от кръчмата беше останал един Юрий Руснака. Един 50-60 годишен чичак. Който не можа да повярва, че кръчмата затвори. Не можа да повярва. И той остана в нашата нова репетиционна. И почнахме с него да хенгаутваме и да гледаме много филми. Защото имахме едно устройство, тия Google устройството. Не, преди Chromecast, Ghetto Chromecast. Отделенци як има и гледаме много филми с него. Yuri the Russian started our tradition to watch movies every fucking day. We smoke. Always Това не мога да говори за някой друг. Значи, един път направихме един огромен купон в мазето за рождение на Алекс. не мога да говоря. Един огромен купон в мазето за рождение на Алекс и Юрий Руснака направи 3 дини, пълни с водка и напи всички деца възможни там. Наоколо. Той взе една диня и аз му казах, че имам идеята да направя пуш. И той ми вика, спокойно. Те едно време такъв ме наричаха. И знаеш какво стана след това? Минаха много хора, влизаха вътре. На коктейлите, какво ми каза. И направо в една батичевата диня напълня, сипа всичко. Ето тук има снимки от това помещение. Ето по сцената. И понеже беше на улицата, минаха много Най-старите, хора. първите снимки в Инстаграма. Много случайни хора Ето така влизаха. седиме. Имаше Това са един някакви други опасност. хора. Това е Марко също. Опа, ето го тук. Та Юрий Руснака банна Боби Марсър, лека им пръсти на двамата да пуска филми, след като той пусна Бик Лебовски на плазмата и на Юрий Руснака това изобщо му хареса. Той после изчезна някъде, мисля, че отиде да живее в Ботевград. Но не го видяхме повече много често. Бяха добри времена. А що се отнася до кой е свирил? Най-хубавото, което се спомням от Юрий Руснака беше, когато всички се бяхме направили на кантар в мазето. Курви, момчета, момичета, всички. Свириме метал, Генчо има рожден ден, или Алекс, или някой друг балуш. Отвънка, вместо сервиз за авторадиа имаше така лека автоморгичка. Имаше едно модело и кой има вътре да е беме. Всеки се редува в едно изоставено модело, кой да е бе. И нещо отиваме там, пушиме космоделото и се прибираме. То се ви баща на Генчо с Юрий Руснака отпред. И той ще как Боже Господи, какво правим бе? И Юрий Руснака казва, човек остави ги, тук сме с тях, тук е най-добре да ги правят тия неща. Те ги правят, се забавляват, нали, няма да предобрят нещо. По-добре Тук не може да им хвърляме по едно око. По-добре тук, отколкото река да друга. Юрий Руснака.